Днес е световния ден на радиолюбителите и за това сме отделили следващите няколко минути в Европа сутрин. Здравейте отново, ако сега ставате част от нашата компания. Аз бързам да кажа добро утро и честит празник на Виктор Маринов. Той е от управителният съвет и на Българската федерация на радиолюбителите. Добре дошъл, господин Маринов. Добре заварили. Интересно хоби, поне на мен така ми звучи. Тук сте донесли доста нагледни материали, които ще ни обясните всъщност за какво се използват. Но нека да започнем така. Що за вид сте вие, радиолюбителите? Както вие започнахте, хоби. Но често в нашите среди сме обсъждали какво е това по своята същност. Дали е хоби, дали е спорт. Дали е някаква научно-техническа и научно-приложна дейност. Всъщност истината е, че под понятието радиолюбителство, радиолюбителско движение се обединяват всичките тези работи. И това дава едно така богатство на това занимание, което мен лично ме държи вече 40 години. 40 години? Да, от ученическите си години до ден днешен, всеки ден съм с тази или с другата радиостанция, съм в ефира и може да се чуем, ако и вие сте радиолюбител. Започвам да се замислям, обаче, какво можем да си кажем като радиолюбители? Какво точно правите? Ами, както започна хобито, е много разнообразно. В него, да, действително, комуникацията е в основата. Установяването на радиовръзки. Практика всичко може да си кажем. Ние, ако сме приятели, ако сме радиолюбители, ще намерим какво да си кажем. Но зависи вече и от това дали сме в една атмосфера да направим една по-дълга, по-приятелска връзка. Ако сме на състезание, няма такива волности, не може да си позволим. По време на състезание ще се стараем да направим колкото си може повече връзки. Ако можем 2, 3, 4 връзки за една минута. Само помежду си ли може да комуникирате? Да, това е хоби. Между хора, които притежават съответните лицензии, разрешителни, съответно и опознавателни знаци. Опознавателният знак на човека, на радиостанцията, това е неговото име. Все едно. И ако има друг Виктор Маринов, или ако има много хора с име Джон Смит, опознавателният знак на радиостанцията е един, уникален в цял свят. Например, моят опознавателен знак е LZ, което означава, че е България. След това цифричката е 1, което показва принадлежност като регион Южна България. И 2 букви, които произволно съм си избрал 88 година, NY. LZ 1, NY, това съм аз. И така е за целия свят. За целия свят. По региони, по разпределение, в зависимост от народност. Точно така. Добре, колко сте в България, колко сте в света, знаете ли се? В България мога да ви кажа, тъй като това всичко е записано в Комисията за регулиране на съобщенията. Да, вие сте тясно свързани с тях, защото те ви издават лицензите. Точно така, това е българския регулаторен орган, който се грижи за това. В България има около 6800 регистрирани радиолюбители. Разбира се, не бива да се заблуждаваме, че всички те са еднакво активни и всеки ден са в ефир. А в световен мащаб сам може да си представите колко милиона са. Колко милиона са. Какви са хората, които се занимават с това? Това Вие казвате, започвате от ученическа възраст, предполагам с различни професии, с различни интереси, занимания. Това също е въпрос, който исках да ви го кажа, тъй като нашето общество, защото това си е вид общество, обединено от сходни интереси и занимания, е много демократично и отворено. Всеки, заставайки пред радиостанцията, става равен с другия. При нас друго обращение, освен ти, не съществува, независимо. А хората са различни. Действително, от най-широк диапазон. Сред радиолюбителите има държавни глави, има космонавти, има лекари, има работници на гарата. И може да си говорите с някой президент? Всеки един, просто зависи какъв е късмета. Може с някой крал, може с президент. Вашия късмет какъв е бил за тези 40 години? Нещо като любопитна случка, можете ли да ни разкажете?
Ами, не мога да се похваля, че съм говорил с краля на Йордания, да речем. Но всяка една връзка мога да кажа откровено, че ми е доставяло удоволствие. Разбира се, най-големите спомени и вълнения са още от ученическите години. Първата радиовръзка, която направиш, първата връзка, използвайки код на мозък, което е нещо ново. Връзка с Антарктида беше страшно вълнуваща тогава за мен като ученик. Такива. Използвате ли някакъв по-специфичен език по време на разговора или основно английски, за да се разберете, ако са чужденци, или пък нещо криптирано, ако искате да си кажете? Така, самата дума криптирано в радиолюбителския свят не съществува. Даже с закон е забранено, че не трябва да се използва таен език или криптиране на съобщенията, но се използват много кодови и съкращения. Това всичкото е останало от тези години, когато комуникацията е била предимно с код на Морс. Тогава с няколко букви, с няколко цифри са се съкращавали цели изрази. Сега вече това не е необходимо, когато комуникираме примерно гласово, но са останали тези кодови и съкращения, което придава на езика понякога малко по-особена същност, нещо като наш собствен си жаргон. И идвайки на вашия адрес, номер 88, мен веднага ми светна една лампичка в главата, защото ние имаме две любими съкращения, по-скоро кодови. Едното е 73, което означава всичко най-хубаво, а другото е 88, което се употребява по отношение на дамите и означава любов и целувки. Добре, значи адресата Телевизия Европа по отношение на дамите, разбрахте, любов и целувки. Хубаво, трябваше да дойдете и вие тук като специалист в тази посока да ни кажете това. Очакваме много повече зрителки от тук нататък да ни гледат в Европа. Пожелавам ви го, добре, сърце. Господин Маринов, тук сте ни донесли някои любопитни неща. Какво трябва да имате, за да се захванете с това хоби, с тази дейност, за да започнете да комуникирате в сферата на вашия си кръг, който сте от милиони? Честно казвам, това не е най-важното. Искам да подчертая, че радиолюбителска комуникация, това не означава безплатна и безпроизволна, безплатно, безпроизволно употребяване на тези радиосредства. Радиолюбителството е движение и дейност, която е строго регламентирана. Тя подлежи на лицензионна дейност от държавния регулатор. Всеки един радиолюбител е подготвен, класифициран със съответното разрешително. Разбира се, това е първото, което трябва да притежаваме, за да бъдем законни радиолюбители. Но пък не печелите от това. Не, това е дейност, която е хоби, спорт и така нататък. Така че най-простото е, което всеки един начинаеш любител се запознава, това е едно малко симпатично устройство, радиостанция, което може да сложи в джоба си. Така нареченото walkie-talkie, може би. Разговорен език се използва и walkie-talkie. Подозирам, че тук някои от нашите колеги вече са радиолюбители, ако това е първото. Така, но по-нататък, както се казва, апетита идва с яденето. Човек може това нещо да не му е достатъчно, може да появи желание да работи с по-голяма мощност на други частотни обхвати. Така че пред вас е една друга радиостанция, която е по-голяма, с по-големи възможности и работи на други частотни диапазони. От тук нататък поле за развитие има колкото искате. Техника, дал Бог. Да, особено в последните години техника за всичко може да се намери лесно, предполагам. Скъпо ли обаче? Ако искате да имате така по-добра апаратура. Разбира се, какво значи скъпо, когато човек говори за хобито си? Не пести. Така че казвам, може да се започне от нещо, което е 50 лева и оттам нататък може да се каже, че няма край. Но не винаги е необходимо човек да го притежава това. Съществуват радиоклубови, съществуват обединения на група физически лица, които организират радиоклуб. Съществуват и радиоклубови, които са изградени на ведомствена или фирмена основа.
които имат добра материална възможност да инвестират в изграждането на съвременни, действително на високо техническо ниво, буквално комуникационен център, но за радиолюбителски нужди. Така че, ползвайки един, членувайки в един радиоклуб, вие ще имате възможност всичката тази техника казвате, да ползвате. Казвате обаче, че има строги правила. Тоест, внимавате и какво говорите, предполагам. Задължително. Има закон, има наредба, която се нарича технически изисквания за провеждане на тези наши комуникации, така че Комисията за регулиране на съобщения както сертифицира, така и контролира нашата дейност и ние трябва да се съобразяваме с това. Не си позволяваме груб, нецензурен език, нито пък препредаване на съобщения за трети лица, което е обект на действие, примерно на телеком операторите. Така, това винаги е било основно правило. Нали, с нашата дейност да ни, да ни нанасяме обида на други лица, независимо по какъв признак, религиозен, имотен, расов и така нататък, и да ни извършваме, така да се каже, търговска дейност с тази наша дейност като радиолюбители. Да не кажете нещо и за себе си все пак, с какво се занимавате извън това свое хобби? Ами, аз имам късмета това, което работя, да е и част от моето хобби, или по-скоро моето хобби ме доведе, нали, до, така да се каже, до тази работа. Сега в момента работя за една българска фирма, която работи в областта на радиоелектрониката и една голяма част от нейната продукция е именно насочена за радиолюбителите. Изпитвам удоволствие, защото сега началника, като ме види, че чета за радиолюбителски неща в интернет, той се радва, че работя за... А не се радва, че гледам за хобито. Имате и време за хобито си. Колко време отделяте на ден? Ами, трудно е да се каже. Времето на никого не стига. Понякога хобито го компенсираме с по-късно лягане, по-рано да станем. Аз лично по-често така използвам уикендите, когато има радиолюбителски състезания, когато мога да участвам в, в състезания или пък можем да излезем на планината с радиостанциите. Така, нещо се компенсира, от някъде трябва да се вземе. И сега, понеже казахте за самите състезания, как протича на такова състезание? Всъщност, за какво точно се състезавате? Ами, състезанията биват различни. Но общия принцип е, колкото повече връзки, колкото по-далечни връзки, толкова по-добро класиране. Вече в зависимост от типа на провежданото състезание, примерно, ако разгледаме едно състезание, организирано от България, естествено е, че всички наши кореспонденти, които направят връзка с българска станция, затова ще получат повече точки. Всеки един окръг от нашата държава може да служи като множител, т.е. ще се умножава тяхните точки, в зависимост от това колко повече окръзи са работили. Работейки на ултракъси вълни, там по-скоро разстоянието между кореспондентите играе значение. Затова разстоянието, всеки един километър, примерно, между двамата кореспондента дава по една точка. Ако работим на по-високи честоти, където условията са по-трудни за провеждане на връзките, там тези километри могат да се умножават и така нататък. Има най-различни критерии, но както в спорта, колкото по-нависоко, по-надалече, сега, по-добре. Като споменахте ултракъси вълни, поглеждайки информацията в федерацията, вие се водите УКВ менеджер. Да. Това какво ще рече? Ами, по принцип, аз преди всичко смятам, че съм член на управителния съвет, не толкова само като УКВ менеджер, тъй като всеки един от ръководството на федерацията има за задача да работи за, за целите на федерацията, да да можем да популяризираме нашето хобби, да го направим достъпно, да стигнем до всеки един желаещ. А по-специално като УКВ менеджер, ами занимавам се с организацията на тези състезания, които говорих на ултракъси вълни. И всички тези работи, нали, които
всички ги работим в рамките на управителния съвет. В рамките на управителния съвет. Също така, нали, всеки един член и управителния съвет като цяло, ние имаме задачата да защитаваме интересите на всички радиолюбители. Аз не говоря само за броя хора, които са членове на федерацията. Ние като федерация сме членове на ЯРО и защитаваме интересите на всички радиолюбители, както пред нашия регулаторен орган. Пред него ние действаме за разширяване на нашите права, за поддържане също на радиодисциплината и така. А тук сте ни донесли някои нагледни материали. Какво представлява това? Така. И междувременно, докато ми ги подавате, аз да ги покажа на някои от камерите, искам да ми кажете, вие така може да бъдете ползвани в най-добрия смисъл на тази дума, когато има бедствия, аварии. Как по-точно? Ами, това е също дискутиран въпрос. Тъй като радиолюбителите, дори да не са тези 6800, които ви казах, това е един потенциал, който е оборудван с азотна техника, в същото време притежава изградени операторски умения. Така че това е един ресурс, който разумно употребен може да бъде от полза, от обществена полза. Разбира се, в много страни се работи по този въпрос. Има изградени програми за обучение, за сертифициране на радиолюбителите за работа в такива условия. Разбирате, че работа в критични условия не е за всеки. Аз лично си спомням земетресението в Перник. Така? След втория трус вече решихме, че няма да си лягаме. Стоях в колата и слушах трафика каквото. И тогава действително забелязах, че това нещо трябва да се работи много внимателно. Именно в критични ситуации хаоса може да бъде пагубен. Защото не всеки предаваше точно с... Разменяхме си информация, кой как е почувствал земетресението, но някъде информацията се губише. Затова има в България много хора, които работят в тази насока за координиране, за съгласуване на усилията между радиолюбителската общност, не само федерацията, радиолюбителската общност, други доброволни организации в сътрудничество с местната администрация, в сътрудничество с Министерството на вътрешните работи, да се координира тази работа. Още има много да се работи. Дайте да покажем и някои от сертификатите, така, които носите. Това, което показах, че това са така наречените QSL картички. Всяка една картичка доказва провеждането на една връзка. А тези сертификати и дипломи, това са издавани. Това е за вас. Вашият, това е за мен. Запомни го, след едно е най. И да, това е една диплома, която преди две години във връзка с 90 годишнината от ЯРО. Ние не започнахме с този факт, защо точно 18 април е избран за ден на радиолюбителите. И с това да завършим. Слушаме. Това ли да завършим? С това ще завършим. 18 април 1925 година в Париж е организиран Международния радиолюбителски съюз, така наречения ЯРО. Това става преди 92 години. По-настоящем в ЯРО членуват 160 държави, всяка една държава представена от национална радиолюбителска организация. От своя страна ЯРО е неправителствена организация, която в своята структура има три сектора, а които съвпадат с трите сектора в световен мащаб, на който е разделен Международния съюз по телекомуникации. И именно ЯРО, като член на този съюз ITU, представлява радиолюбителите, защитава тяхните интереси, работи за използването на ресурса частотен спектър и всички наши интереси са представени от него. Благодаря ви, че ни гостувахте. Пожелание към вашите колеги радиолюбители. На първо място добро здраве, удоволствие от хобито и да бъдем по-често заедно. Благодаря ви, че ни гостувахте. Виктор Маринов, радиолюбител, гост тук в Европа сутрин, в Световния ден на радиолюбителите. Вие останете с нас, продължаваме след малко.